Добре, да фокуса се разведе. Ало, прави. Само усещате какво трябва да направи като идва. Ако бъдеш приси да мата, ако... Не, така. Това е да ги дишта, да прави, бе. Това така се включи. Каза, ще ти задам един въпрос. Вярваш ли в духове? Не. Имаш ли любим футболист? Да. Кой е? Меси. Добре, знам, че е доста неуместен въпрос, но вярваш ли в паранормалното? Да. Вярваш ли в паранормалното? Не. Аз я наблюдавам и тя ме наблюдава. Предполагам. А ти вярваш ли в паранормалното? Футболни предизвикателства час 4, мисля. Кажи нещо интересно за футбол. Не говорите. Нищо, така, часът е 2 часа. И почти стигнахме до мястото. Оги, какво правиш? Според вас до вечера ще ловим ли нещо? Ами, поне така да се надяваме. Има ли копирайт за това? Винаги изоставаш. Винаги изоставаш. Прошли в първи епизод на Paranormal Activity Hunters и предполагам последния. Да се надявам. До вечер ни предстои да прекарам няколко часа около къщата, в която се твърди, че около нея и в нея се случват доста странни и необясними неща. Къде се намира близо до гробището? А, да, и се намира на 20 метра от гробището. Според живеещия там, той твърди, че късно вечер от 1.30 до 2.30 чува странни звуци, наподобяващи тъпан и необясними светлини, а както може да се убедите след малко, там няма никакъв ток. По прозореца се чува странни гласове, от които не може да разпознае каквато да е дума. Свързахме се с него и ето какво ни каза. Спирайте всичко. Пуснах. Добре, снимаме.
същото имало. Ама само светлина ли? И фанера свети, и други светлини имало, и топане са тие. А някакви други звуци, освен тъпани? Ми пред прозореца имало пак. Ама какви гласове? Гласове? Какви думи разпознаваш ли? Не. Я мисля да се излъсам от тук. Ще се опитаме да поставим точно тази камера в стаята и ще записва цяла нощ и да се опитаме да лови нещо. А, камерата е пусната? Да. Ето хора. Пред къщата сме. Сега предлагам да направим няколко камера през деня. Да покажем мястото, откъде са чували звуците. И да... нека влизам. Имаме ли? Да. И ето това е прозорец. И сега обмислям всъщност къде да поставим камерата през нощта. Така, сега се качим горе в къщата. Сега гледаш тук, нека това бе. Това е предполагаемата стая. И най-вероятно тук се чуят звуците. Ще оставим камерата някъде тук. Всъщност в момента е 4:30. Няколко часа ще се върна на мястото и ще започнем снимка. Добре, стъмни се, както виждате, часът е 1:30 и отиваме към мястото. От целият този 6 член екип на Paranormal Activity Hunters оставихме 3 човека, което е жалко. Колко крипи кадър. Се върнахме по пътя и човека ни се обади и ни предупреди да не ходим там, защото е твърде опасно. Той така каза, че иска да се изнася там. Да, значи нещата са сериозни. Как виждате, тази зловеща уличка изобщо не е осветена по какъвто и да е начин. Добре, че имаме батерии. Чека, си включим скачето. Няма за скачето. Свети, бе, виж. Свети. Добре хора, вижте, ама дори има слънчева светлина. Така, нека покажем часа на хората. Един и колко? 34. Така, може да работи. Защото ще го използвам като... Така, нека огледаме.
Майта да насъпим на някой наричащия хората. Мисля, че говори за тази светлина. Това просто слънчева лампа, човек. Буквално отсреща са гробищата. Ето е къщата. Моля? Виждате хора, абсолютно нищо не се вижда. Чекай микрофона тук, бе. Колкото си? 1.36. Да. Така, нека да направим излишен шум. Влизаме. Мичо, дай ми фенерче. Абе, да бе, и вътре не мога виждам. Е, зад прозорец? Чекай се. Ай, ма, стой, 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 стой